Благодарим. Добро утро на Елена Поптодорова. Здравейте. Здравейте. Страшно много се изговори. Можем от всякъде да започнем този разговор, но ми се ще вие да кажете в началото какви процеси започват да се случват от днес нататък според вас. Няколко са нещата. Ще се преформатира външната политика на Съединените щати. Знам големите надежди едва ли не да се завърнем обратно във времето преди Тръмп. Няма да се случи. Няма да се случи включително и заради това, че мандатите на Байдън оставиха доста отворени проблеми и за Тръмп. И това е в името на обективния анализ. Също е вярно, че нито един президент не може да избяга от наследството на своя предшественик. Колкото и екзотичен президент да беше Доналд Тръмп и необичаен, той също остави наследство, което Байдън ще трябва да поеме. И това се отнася и до Близки изток, това се отнася и до Азия, до Северна Корея, да кажем най-така видимата, най-зрелищната част от външно политическите действия на президента Тръмп. Това е Китай, разбира се. Това е Русия. Като че ли Русия е най-лесната, защото няма да има голяма разлика в действията на администрацията на Байдън спрямо администрацията на Тръмп. Тезата, че Тръмп войни не правеше, ама сега може да стане обратното, как я приемате? Ще ви кажа как я приемам. Все още нямаме доказателства какво би се случило във втори мандат на президента Тръмп с Китай. Не другаде, спрямо Китай. Там температурата е нажежена до червено. И то по отношение не само на икономическите и митническите проблеми между двете държави, но и по отношение на ситуацията в Южно-Китайско море, Хонг-Конг, Тайван. Политиката на Китай е постепенно и необратимо да си прибере обратно Тайван. Какво правят Съединените щати в такава ситуация? Какво става с Хонг-Конг, където бяха смачки? Това е отворено. Точно така. Това е отворено. Аз не смятам, че Байдън ще предприеме някакви резки движения от една точка на милитаристични или други авантюри. Аз си мисля, че той ще бъде един порядъчен, смислен, не особено въодушевяващ. Нали, няма да има ораторските качества на Обама, който за мен беше втория след Кенеди с такава блестяща дарба. Това няма да видим. Но ще видим една промислена, спокойна политика, която ще носи и някаква доза смирение. При този контрол на демократите върху всички власти, смирението ще бъде необходим компонент от поведението на Байдън. Този смисъл, смирение като, и търпение. Да, като говорим за международните отношения, самият Байдън се закани и постави своя цел, че ще върне, цитирам, в международната игра Съединените американски щати. Какво обаче на практика конкретно значи това? Отношенията с Европа, в каква посока? С Русия, с Китай? Тук на местно ниво веднага се запитахме отношението към Западните Балкани. Дали пък няма да се засили още по-ясно и конкретно? Да кажа нещо. Независимо от много резкия конфликт, започнал от ден първи между Републиканската партия, но повече през Тръмп, отколкото през самата партия и Демократическата партия, като нейна минала битност за външната политика, въпреки всичко това, вие виждате, че продължава двупартийност по няколко ключови въпроса. И това е, разбира се, Китай, разбира се, Русия, Израел и включително политиката, макар и страна по страна към Западните Балкани. Тя беше много такава свенлива, приглушена по времето на Тръмп. Може би и заради противостоянието, което се състоя с Европейския съюз. Сега обаче, когато Америка във всички случаи ще възобнови отношения, взаимоотношения, сътрудничество с Европейския съюз, ще видим и по-ясно присъствие на Съединените щати на Балканите, но това ще бъде винаги координирано с Европейския съюз. Да, убедена. Това, което се случи, сега се сещам по пърлива за нас, българите, тема Македония. Имаше едно заседание на тяхната външна комисия, поканена госпожа Олбрайт, която директно настояваше България да се провери дали се изпълнява ангажимента като страна членка на Европейския съюз. И говорих за открит натиск спрямо нашата страна по отношение на това не, което, както да го наричаме на дипломатически език, приложихме спрямо Македония. Очаквате ли, например, сериозен натиск по тази тема, по този начин, или съвсем не име в дневния ред? Вижте, Америка, че когато се говори за натиск на Америка, винаги ми се иска да различаваме какво може да осъществи Америка като натиск и какво не. В отношение, в военно-политическата сфера, Америка има
тая възможност, в енергийни, икономически проекти също. Но по отношение на политиката, Америка не е част от Европейския съюз. Натиска за нас идва от Европейския съюз, защото там са лостовете, там са инструментите. Не, аз говоря, че истинския натиск идва от Европейския съюз до момента, от Брюксел. Защото Брюксел има лостовете, има фондове, има други решения, които са важни за България, които могат да бъдат стопирани, ако България продължава да пречи на следващия процес. Доколко обаче Брюксел ще се подаде на Съединените американски щати? Да, но Съединените щати не са били никога, така как да кажа, мълчаливи по отношение на подкрепата си за влизането на Северна Македония в Европейския съюз. Това беше изказано и от вече предходната администрация. Имаше специално изявление на Държавния департамент, на държавния секретар Помпео, което беше разпространено тук от посолството, ако помните. Така че по тези въпроси отново няма да има някакви големи разлики, просто защото до този момент има вече доста следа, историческа следа. Другото, чух, че господин Дянков изтъкна санкциите към Северния поток. Какво да мислим тук за тази тръба? Тихичко се държим към момента, като че ли и техния енергиен министър, като идва, я наричаше руска. Обяснихме в един момент, да, ама ние ще сложим американски реактор в Козлодуй, като седми. Да. Сега пък от два дни говорим за руския реактор от Белене, че ще си го ползваме. Не мога да разбера какво точно става. Ами аз тази тема я следа по очевидни причини от много години и винаги сме били някакси синкопни. Значи, ту нагоре, ту надолу. Или ту какво наляво, стана ту сега с американския реактор, дето щеше да е седмия, пък сега говорим, че от Белене ще си го сложим за седми. Ами всички чакаме да видим, защото това бяха преговори. Аз съм участвала в тях, доведени до последно за подписване на споразумение с Westinghouse за изграждане даже не на един, а на два, на седми и на осми. И в един момент това се стопира. Това беше под руски натиск, мога вече да го кажа абсолютно еднозначно. За да може да стане Белене. Белене очевидно няма да стане, така че сега трябва да се търси някакво минимизиране на щетите. Единственото е чрез прехвърляне на този реактор, руския реактор. Но тук нататък какво ще се случва с гориво? Защото да не забравяме, че то не е просто да преместиш тая чаша там на другата маса. Нали? Тук има въпроси като какво се случва с свежото гориво, какво се случва с изгореното, употребеното гориво. Това са все процеси, които се контролират тотално от Русия. Даже Westinghouse направиха разработка, която да направи свежо гориво, което да се поставимо с този тип реактор. А за нас пък това води така, до някаква... Така че това тук остава с много въпросителни. Това е хубаво като реклама и като снимка. Ама оттам нататък какво следва, не знаем. А по отношение тръбата, тя е ясна. Тръбата, както и да, нали, каквито имена да излагаме, тя вече е договорирана за 20 години напред с основно руски газ. Така, че... Добре, ма интерконектора с Гърция, пък не е ли нещото, на което американци, ако вече влезем в толкова енергия, ако искате и ще излезем, но няма ли спокойствие пък от страна на американците, че България направи такъв интерконектор и това определено може да... И това съвсем не е руския интерес. Да, не, ама так, изобщо не е. Там въобще не е руски интерес, това е вярно, но айде да заработя. Какво ще кажете? Да вземе да тръгне. И тогава казвате, все да. Все пак и да видим какви количества ще идват от там. Как ще се отнесат двата обема. Точно така. Има ли да. За мен най-страшното е, че най-страшното ще ви кажа от този, от тази тръба е, че фактически Северна България, която беше основната уж причина да се построи тази различна тръба, за която сме си платили всичко ние, Северна България остава тотално изключена. Никакъв газ не стига до там, според разчетите за едните 20 години. Това е големия въпрос. Сега, айде, може да минахме вече към повече вътрешно измерение на една много голяма тема, за която американците винаги, пак ще кажа, двупартийно. Не, аз съм само работила... кажете ни, имате ли вие опасения, че България ще попадне от тук нататък под обсега на някакъв вид санкции? Ако да, какви... По повод тази тръба. Вижте, не знаем какво ще се случи в турската част, нали, какви фирми там участват. Всичко зависи от това, доколко ние сме се опитали да измишкуваме някакси и да вкараме под масата някой руски подизпълнител, който даже и ние с вас да не знаем, да не сме разбрали. Това е рискът. Но по отношение на енергийната диверсификация, отново ще кажа, няма разлика между републиканска и демократическа администрация. И да не забравяме, че всъщност хората в Сената и в Конгреса, в Камерата, по-точно в Американския конгрес, те не са се сменили чак толкова в последните 15 на години. Да. Като погледнем имена.
страната, това са същите хора, които са работили с нас толкова дълги години. По отношение на визите, това, което вълнува българите от години наред, все говорим, оптимист ли сте вие, че идва момента, в който ще паднат визите за Съединените американски щати? Значи, това ми е било ежедневно задължение. И аз не просто задължение, то се превърна вече в фиксация да стигнем до сваляне на визите. Истината е, че това няма да стане само защото е дошла нова администрация на Байден. Процесът е по-сложен, решава се в Конгреса, в съответните комисии в Конгреса и да, стоят тези изисквания за процент на откази. Това обаче, което може да стане, е непременно да използваме лостовете на Европейския съюз, защото аз не се уморявам да повтарям, не сме сами. 5 държави са в такъв все още неразрешен проблем с безвизово пътуване. Сега е моментът, ето да видим тук как ще се ангажират нашите представители в Брюксел. Сега е моментът, когато предстои посещение на Байден в Брюксел, освен голямата тема за възобновяване на отношенията с Европейския съюз, Европейския съюз, нашият Европейски съюз, да вкарат тази тема като част от включително новата миграционна политика на Байден. Байден обяви, че ще промени ограниченията, които Тръмп наложи. Да не забравяме, че той фактически и покрай пандемията, разбира се, но той спря практически издаването на всякакви визи, освен много необходими по служебни причини. Така че това може да се използва при добра наша политика и по-скоро действия. Ние трябва да си поискаме това от нашия собствен, личен Европейски съюз. На финала пак ще обърна въпроса по-глобално. Постави се темата и за свободата на словото, как могат да те изтрият изведнъж от социалната мрежа, променя ли се света, ценностите дали са това, което действително бяха, или са сменени, или са на хартия. Може ли контрола над един статус и един профил във Фейсбук да има частна компания, която да реши едно или друго, без значение какво би казал, примерно, съд в една ситуация за злоупотреба, реч на омраза и така нататък. Какво мислите? Вижте, тук отново имаше разделени мнения, когато бе спрян акаунта на президента Тръмп. Значи, те са в правото си. Ясно е, че в момента няма никакъв закон или норма, която да забрани това на една частна компания, на една частна корпорация. Аз само обаче ще ви кажа, тая сутрин гледах изследване на Business Insider, нали, не е пъти на източник от никъде. Само за седмицата, в която е спрян твитъра на президента Тръмп, 73% са намалели информациите за фалшификациите на изборите. Това ви дава представа колко силно влияние може да има една такава социална мрежа. Вижте, тези платформи, те са като един усилен до крайна степен мегафон. Представете си един къмтящ, бумтящ звук в ушите ви ежедневно, от сутрин до вечер, както беше случая с президента Тръмп. Той защо избра Твитър? Защото никой не му задава въпроси. Защо разчисти свой кореспондентски корпус, не своя, но към Белия дом, още преди 2 години? Значи, хора, които не искат политици, високи позиции, които искат да избегнат от преки въпроси, използват, ето да речем, такава платформа. Така че, във всички случаи, както се изрази комисаря по вътрешния пазар на Европейския съюз, настъпи 11 септември за социалните мрежи. След 6 януари, след цялата ситуация около подбуждане на тълпата да нахлуе в Конгреса. И непременно ще се пристъпи към някакъв вид преразглеждане на отношенията с тези мрежи. Само да напомня, Европейския съюз, нашия Европейски съюз, има европейска дигитална стратегия. И в момента се работят 2 законодателни пакета. Единият е европейски дигитален пазар, другият е европейски дигитални услуги. Не помните ли с какъв възторг посрещнаха и Урсула фон дер Лайн и Меркел факта, че беше спрян този акаунт, който понякога произвеждаше по 300 съобщения на ден. Благодарим ви много. Благодарим за коментара. Благодарим ви. Здравей България продължава. Ето с какво.